Здравейте, приятели! Днес ще направят клип с моите любими продукти за месец август. Смета е началото на месеца, но въпреки това реших вече кои са ми любимите им продукти за месеца. Ще разделя на две части този клип. Едната ще бъде бюти нещата, т.е. козметичните неща, а другата относно модата, дрехи, обувки, такива неща. Този клип, който ще снима, ще е първа част с козметични неща. И се надявам да ви хареса и ще започна. Като първото ми любимо нещо ми е този топ лак и основа на Perfect Us. Той е затравител за нокти. Аз имам още един такъв подобен лак, така изглежда. И е изключително добър. Не му помня точно колко беше цената, но не е скъп. Когато се обслужат го върху лакът ми, издържа по-дълго време. За основа е много добър, аз го имам от няколко месеца. Супер економичен, доста хора го хвалят, вижте докъде е. На мен много ми харесва този продукт, наистина. Така изглежда, разбира се, той е затравител за нокти, затова е прозрачен на цвят. Наистина е много добър и работи много добре, съм много доволна от него, бих се го закупила отново. Така, следващият ми любим продукт ми е ето това за премахване на косми. Аз съм малко още и много не си премахам космите, но все пак много продукта е добър. Не знам точно какво му е самата марка. Ето тук я пише, така изглежда той. Маса си върху ръката, ето така. И се премахват космите с него. Добър е. Ето това, ето така работи. На мен ми е много важно такъв продукт да имам. Той да е добър. Къде той? Тук може на 1-2%. Включва се в токът, мисля, че се включваше. Тук. И работи. Може да спремахте на сега космите. Съм много добре премахва косми. Доволна съм от този продукт. Не на всеки, може би, би харесал, но на мен ми хареса наистина. Добре премахва космите. Това е най-важното за този продукт. За този епилатор. И е моят любим продукт. Следващият ми любим продукт са ми ето тези лентички за вежди на Виктория Бит Сензитив, които са вътре, мисля, че бях 16 на броя, но ги използвахме и намаляха. Те са, опа, съжалявам, с алоэ вера, така глеждат. Ето ги. Ще ги покажа вътре. Много са ми любими, защото са изключително лесни за употреба. Само се върховеждат и сами са си ги оформили вкъщи за изключително бързо време, без да давате никакви пари. Са супер удобни, така защото това вътре зеленото е самата лентичка. След депилация вътре има една мостричка. Аз направих клип с първо впечатление за този продукт, където с тази мокра кръпичка, Victoria Beauty, с бадемово масло. И съм много добър. Така лежат. Съм много добър като потеба. Може да си ги използвате. Бяха скъпи, намират се почти навсякъде. И съм много сме любимите, като са супер удобни и вършат добра работа. Когато върху лепенката, когато дръпнете, поне остават такава кръсъмчета и добре оформя веждите и съм доволна от този продукт. Един продукт, който ми е супер любим и ми беше любим за миналия месец, за този месец, ето този лак на Golden Rose от Color Expert, моята любима серия от техните лакове. Много искам да пробвам техните лакове, са прекрасни. Супер лесно се нанасят, за разлика от други лакове. Бързо изсъхват. И още от първия слой е идеален. Така вижда той. Цената беше около 2 лева. Не са много скъпи за такова добро качество. Той е моят 0,6 номер. За 10,2 мл. По-големи са от други лакове като количество. Съм супер лакирана. Уникален цвета също е супер такъв приятен. И много ми харесва. Много съм доволна. Този лак.
любим ми е просто. Така, същия любим продукт ми е този молив за очи на Мис Клер. Някаква не, така, не е много известна марка, сега ни я бях чувала, така да ще съм я. Молив, той е черен цвят и добре оформен. Малко по-трудно се намася, но въпреки това може и за вежда си го използвате и за очи, и за и двете неща, но е супер. И става за всичко. Не и за устни. Така, като дойдохме на устните, ми е любимец този гланс за устни, който не мога да видя самата марка, че тук я пише. Много супер приятен цвят и ми е много любим, защото за лятото пред мен просто е супер. И супер лесно се намася, от ето тук излизам. И вижте колко приятен цвят е. Супер приятен цвят и този гланс. Право изтървах. Този гланс ми е много любим и го използвам доста често. Така, и последното ми е любимо нещо, относно сметичните неща, ми е ето този дезодорант. Просто супер е, страшно ми е любим, много път съм го показвала, но какво да направя, много ми харесва. Когато пръсна, аромата се задържа и обичам продукти. Точно като този, особено парфюм и дезодоранти, лесно се пръсква, аромата се задържа дълго време. Аз не обичам го пръсна и след малко да се измириса. Обичам аромата да стои там дълго време. Този е точно такъв продукт. Супер е. Много ми харесва и ми е любим. Наистина аромата също така е супер приятен. Аз през летните месеци много не пръсвам от него. Леко, по-малко, защото този има много лек приятен аромат, не като други парфюми през летните месеци, когато се напръскат с тях, някак се завинат тежи, дали стане лошо. От тях от този никой не ми е става лошо и уникален. 75 мл, подавиха ми го, но се продават по магазините, козметични най-вече. Много ми е любим, просто уникален. Ароматът му също е прекрасен. Както казах и през лятото, супер много използвам, ми е така много любим. Това бяха моите любимци относно козметични неща. Надявам се клипът да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. И чао!